празно носи градски шум. Празно е леглото ми, е сили нощен сън. Сякаш някакво вълшебство среща ни за миг. Будена сънувам ти, накараме да чувствам днес най-прекрасното. Свете от луната ти, ако желаеш, ще откъсна за теб. Косите без да знаеш, заключи огнени лъчи, като слънце ти да си. Като слънце ти да си. Пътувам слънчевия ден, лицето ти е все пред мен. Щастница, наша да е пак нощта. Сякаш някакво вълшебство има между нас. Може нас те чакам ти, накараме да вярвам днес най-прекрасното. Свете от луната ти, ако желаеш, ще откъсна за теб. Косите без да знаеш, заключи огнени лъчи, като слънце ти да си. Свете от луната ти, ако желаеш, ще откъсна за теб. Косите без да знаеш, заключи огнени лъчи, като слънце ти да си. Като слънце ти да си. Да питаме Наско, той е в залата. Наско, имаш ли микрофон до теб? Най-добре си. Да, чуваме се. Да. Браво, Саши. Много хубаво, според мен е. Много хубаво изпя. Ще изпреваря журито, за което се извинявам. Мисля, че наистина много хубаво се справи. Текстът ти се разбираше. И си изсуши гърлото. Каза, че му се... Да се смейте. Много е трудно наистина за човек, който за всички македонци било наистина много трудно да се справят с българските текстове, така че естествено, че е на диалект. И тези, които не са от София, също пеят на диалект. Каза, че му се е изсушило гърлото. Това проблем ли е? Няма проблем. Всичко това е нормално. Има притеснение, всичко това може да се случи. Първият голям концерт. Искам да кажа, че наистина, както Дони и почти на всеки казва, има понижение. Това е съвсем нормално. Добре дошли на работа с група. Да понижиш там е много по-лесно, колкото ако свириш с някой друг. И искам да кажа, че много ми хареса, когато излезе от оригинала на парчето, така както ние сме го записали преди не знам колко години. Тя тогава стана хубава песента. Тогава стана хубава, да. Благодаря. Саша, един съвет, аз понеже съм като тебе, някой път си забравям текстовете, как се случи при теб, а винаги на едната си ръка го имам написан, да знаеш. Когато имам трудност и когато зрителите ме видят да правя така, това е, защото си чета текст. Само обаче аз ще кажа нещо. Не знам Дони как Дони си го разчита, защото той пише толкова грозно, че една двете ръце. Не може и да чете. Той има друго обяснение. Не знам дали се слуша. Се слуша? Да. Значи не го забори в текстът, ми си суши нещо гърлото, не знам. Устата. Разбрах. Пи повече вода, бе! Ванки, твой коментар? Ами, готино си изкарвате така, цветя и рози фърчат, а? Готино, Наско, и той, и Дони, и Мария, всички, браво. Много год си изкарвате. А ти какво мислиш? Ами, това, че му е пресъхнало гърлото, значи не е бил сигурен в песента. Иначе, ако беше сигурен в песента, нямаше да му съхне гърлото. Това е старата истина. Окей, изящаме сега. Да си кажа истината. Имай предвид следното. Значи, след като пустинята Сахара съществува, тя не е сигурна в съществуването на дъжда.
Браво, Винаги мисля, че съм чул най-тъпите коментари от Дони. И винаги може повече. Винаги може и по-добре. Дъното. Човек винаги има възможности. Саня,